Уважаеми дами и господа, здравейте! Нищо лично, но не съм знал, че мутрите от телевизионните кули изнудват хората от психиатрите да стават луди, заедно с родители, близки, познати и съседите съучастници да се правят на луди. Не съм го знал това нещо. Ако искате пряк пример, има софтуерни програми в телефоните, които засичат и доктори, които са правили от IT сектора чужестранни и не чужестранни засичане на крадене на мозъци на егенето. Не знам дали сте го знали това нещо. Доста неудобно. Същевременно е доста неудобно за истините от 2008 година, като в град Добрич медиите с електроразпределителните дружества, мутрите, те от селата, които са израснали, и от строителни войски, заедно с продължението. Това не е нещо неудобно да го кажете на полицията, защото полицията го знае това нещо. Така че полицията не може да направят нищо. Да. Това е от 2015-2016. Не е лесно. Оказва се, че съм станал свидетел за изнудване от здравеопазването, от психиатрите, от неврологичните и от правосъдието. Доста неудобно, заедно с съучастници полицаи, които се правят на доктори, правят се на правосъдни прокурори, което е много странно, пък прокурорите се правят на полицаи. Доста странен хикс. Явно играят на хазарт. Що не издувате другите радиа и медии и тяхните семейства, че доста неудобно за Добрич, за тяхте наследства. Те също имат апаратура, която е в частния сектор, но не наврежда по никакъв начин на Военно министерство, Министерство на вътрешните работи. Знаете ли къде са доказателства? В Турция, по въздух, в Македония, в Сърбия, в Румъния. Какво ми е неудобното? И останалите държави, защото нали има вятър. Те се отчитат дашците. По принцип те правят проверка за също. Щом от България идва проблема, доста неудобно. Вие май доста сте крали. Но нека да коментирам на Столична община мутрагенските мафиотски и престъпни икономически престъпления на ГЕРБ, че ще ли да им дават от ЕИБ 50 милиона евро. Аз за тези 50 милиона евро те изобщо не заслужават заем. Защо заем? Къде са другите 100 милиона лева Столична община, които са опрани и украни от бизнеса? От информационните технологии за 5G мрежата. По принцип 5G мрежата трябва да гарантира поне 5 метра от мозъка на човек. Ако ви кажа, че по търговските обекти не са правени проверки по инсталации, в моловете и по блоковете няма мир, в смисъл имате една година. Аз по-миналата година го казах, че имате една година, ама всяка година ще казвам, че имате една година. Оп, прощайте. Това на Антарктида, знаете как е. С софтуерен програмите, от кога изнудвате ученици и студенти, спрямо с какво се занимават и финансовия сектор. Аз като работя на една работа, уважително е хубаво да, като коментирате някакви хора, да им споменавате имената и да се обърнете и да ги заговорите. И повечето хора биха ви казали, както и аз, без да цитирам себе си, но цитирам се и слуша и себе си, за приказките, то е едно и също, по-добре си замълчете, защото имате деца, защото сте родители в крайна сметка и дори да не ви се е случило това нещо. Да, за мен, за първ път ми се случва това нещо от 2015-2016 по спомен, то е 2015-та. Това означава, че е изнудване за друго лекарство, което струва по-скъпо. Или заплахи. От полицията, от правосъдието. Много внимавайте, защото няма мир с това нещо във Франция. Така, какви са правата в Австрия? А от учебника по история аз много внимавам с Австрия, защото си напатех много как австрийски представители и български представители ме обраха в Добрич, в София. В минали години доста неудобно, обаче няма мир. Така е, просто си махнете си калинките и продължението. Но това не е всичко. От Америка също ме обраха. 2019 и 2018 година това на някой лумпел, който е мене ме обраха. Финансово. От една търговска врига американска. Доста неудобно.
Да. На някой като получава така готова информацията, няма получи нищо, защото не съм май единствения и не съм знал, че здравеопазването изнудва хората. Да, това е нормално. Пишете си оплакване, пощете малко информация. Това са ученически учебници до развитие с информация. Аз също ще публикувам, че не съм знал, че сте крали ЕГН-та на хората и телефони, номера, ги изнудвате мозъчно, психологически. С духове, призраци и проектантските. Ви знаете аз какво съм казал по интернет, сте го направили вече? Та искам оставката на госпожа Фандъкова. В смисъл ще изложа белизни, трябва сделка, така не че ще има сделка между мен и прокуратурата малко по-късно. Трябва да дособера миналото, както и в Лозенец белизници, на кмета на Чимацелеха с държавните уредби по мозъка. Доста неудобно. Те от хотелите целеха. Доста неудобно. Еми, отидете да работите. Та доста неудобно. Та, тук съм за здравеопазването, имам право, защото е електронна медия. От кога здравеопазването изнудват хората от здравните заведения? С полицията и с правосъдието. Доста неудобно. Просто не мога да пипате, защото е международно. Обран съм от представители за Австрия за 5 милиона. Както казах, съм наркобос. Много опасен от края на 90-те години. От малък. Контрабандист. Така. Проституция най-вече. Поръчки убийства, там съм номер едно. Сам, че от компютърна игра. Сега разбрахте ли, че не съм такъв? Обаче ви искате да крадете от мене, но няма как да стане. Аз съм донат. По принцип донат означава човек, който е дарил нещо, е дал някаква информация, която ще спаси много хора. Включително и мене. Но от кога са паднали в София толкова ниско, ма другите области, погледнете се вие, защото в Добрич има сведения за това нещо. За телевизионната кула, че не е плащана антената. Антената знаете какво означава? Че в Северна България имаше проблеми и санкции и скандали с електроразпределителните дружества и продълженията с черна и дробяла техника, с Буклука, във Варненска област, в Добрич, там също има такъв проблем, че има ли мнение за всяко нещо чорбаджиите, ама той аз съм чорбаджи, ама не съм визирал, защото много ефтин пиар маркетинг. Нали, сега съм на 37 години, 37-та им братовчетка и копието ще ме убиват ли? За колко? За 23 лева. Доста неудобни братовчета. 37-ме братовче, защото съм на 37 години там за наследство. Еми, много се радвам. До година 3 и копият. И на 38 години ли също? Знаете, що го правя да се погледнете какви простотии съм слушал? Там за наследство. Аз съм вредил от правосъдието, аз съм двойна змия. И атакувам с два езика и с 4 зъба, 6, 8. Чакайте, те са 4, 8 зъба. Значи с две глави, двуглава змия. Значи 50 милиона евро кредит на Столична община с 5G мрежата да си покрият, свършат задниците си, извинявам се за думата, другите медии не така приказват. Да, това е нормално. Обаче аз съм по-симпатичен от останалите колеги по медиите, защото съм малко по друг начин разсъждавам. Ами аз щях да им дам един кредит за 1 милиард на Столична община, обаче не ме искат. И то нямаше да бъде кредит, а без кредит. Просто щяха да се усвоят 1 милиард евро в Столична община и тогава с тия пръща ви удържа главите. Да. Ма и за 50 милиона евро, та питам, това те е пари да не са за буклука, за почистването и за хигиената и за смяната на пътните знаци, да можете да си защитите политическите централи, защото е доста неудобно. Това е много хубава тема. Да. Защото ме е гнус. Буклука да е по пешеходните пътеки от 2011 година си личи, по моя информация от 2016 година и от 2011 година, че имало и явно им преча. Е, с какво ви преча, бе? Научете се като мен да се държите по подобен начин, други колеги. То не е до лакомия това нещо.
доста мери паднаха от пътната безопасност там. Съм взел силните места, но има места, естествено, аз съм един. Това, че разложих софтуерни програми и роботи, аз роботи с роботи ще се движа, знаете как е. Платформи ще вдигам във въздуха за пречистване на въздуха, естествено. А ако ме свързате с някои технологични компании, някакси и айде, кога ще имате и вие голям финансов ресурс да го направите? Ами не е толкова лесно. Имайте напред, че лева да се изработи, доларчето да се изработи 1 евро и 1 паунд е много тежко. Сега, против лудницата, сега ще ви обясня как се случва това нещо. Когато не са еднакви мрежите на чистоти и на качество, от батериите до долу, от долу до батериите, се въртят и три съсегенията, лични карти, телефони, номера и с приложенията и с интернет. Това е най-големият проблем. Как става поправката? Те си имат скъпи деца, скъпи ученици, скъпи студенти и бивши, и родители, и естествено бъдещи родители като мен. Има техници, има инженери, имат информация за това нещо. Не са прочели. А ако случайно заплащанията им са малко, 500 лева трябва да се увеличат заплатите за задължителност и 1000 лева, чисто, за да може малко, тъй като аз сетих, че те ще се изравнят с моята логика, защото има пари. Аз знам къде са парите, обаче без моя участие трудно ще стане 500 лева. Сам, че без да вдигате цените, защото цените да не станат по-скъпи от Франция и Германия. Но виж, кажете ми икономика, що продавахте пълната индустрия за парфюма? Тъй, на областния оператор, аз не също го, на областния оператор също ставките на Добрич. Но тъй като съм засегнал във Варна, пък станах свидетел луд частично, временно неразположен в мозъка, имунната система, да си изчистя свещите в мозъка, да е по-лесно. То се оказало, че с пилешко и с добра храна е по-добре, отколкото хапчета. Да. Тоест, значи, съм имал някакъв проблем, защото аз бях болен 2015-та, се върнах болен. Болен, не виновен, а болен. Болен се върнах с крепко здраве 2015 от Великобритания, но от Великобритания станах свидетел. Те да и се притесняват. Аз всичко казвам, той е в тяхна полза, е в наша полза, поне като стъпя в Великобритания, в Англия, да се усмихна, така те е един българ, който е загрижен за българите там. Също с информационни технологии, административната част във Франция с техническите грешки, които се случиха, аз станах свидетел там на една-две, даже бях съучастник на една грешка, че ги търсех, че изгубех ни финансови средства, не можах да ги намеря. Аз знаех къде се обижах, не можах да си ги взема. Там е една банкнота. Бях е вкарал на едно място, където не трябваше да я вкарвам и така. В Италия, какво да ви кажа, там е чистотата, почистването. Ние от всичко си имаме, понеже че нямало работа. Продължението, тъй като е доста студено. Германия. Германия също трябва с машини. Те рекламират машини за дървета, за почистване, за строителство, нали, пътна безопасност. Там също има за почистване около разни места. И ние също. Но въпросът ми е 50 милиона евро от ЕБ с това лошо качество доста неудобно. Аз можех да привлека 100% бюджет в София с наши пари, частично с чужестранни пари инвестиционно за поправки, ама с гаранции от всички. Но се оказало, че те не могат общо да работят и еднолично спрямо политическата си партия и гражданите, които са гласували за вас. А ако вие три прости правила не можете да правите, защо сте там в Столична община? Това е много хубав въпрос. Защо сте там? То е толкова елементарно. Или ще бъде скучно да може да умрем по-бързо. А ако взимате по 15-20 години от всеки, за пенсия, защото е страшно, като го осъзнаем, мозъка е страшно, ма като го мислиш, умираш вътрешно. Та, аз не го мисля, аз съм малко по-така с положително мислене, но и така. В Румъния също дрес-кода
не се бъркам в чужди държави. Естествено, в България може да сме взаимно полезни. Румънския стан и българския стан, двете знамена спрямо облекла, българско производство, румънско производство на дрехи на наша територия, с правилника, нали знаете, за шелната машина и за конеца, и за иглата, не да ми запушите остата, защото то е изградено това нещо, нали, чорбаджиите, това е стар термин. Бизнесмените, които са в тази сфера, също и тези, които са в модните агенции, те също го знаят това нещо. Търговците, които продават стоката, те също го знаят това нещо. Но нали знаете, някакви хрошката и устарях, изчерпах се, ми продайте една и съща дреха, какъв е проблема? Сменяте по нещо, всичко добро.